Ти как я мислиш тая работа? Бе, твой спектакъл вече ми струва колкото половин кампания. Моля, искам само да ти припомня, че на моят прием ще присъства самата британска кралица. Абсолютно! Така новият ни посланник в Лондон получи специална мисия. There are no impossible things. Just tell me the name. Her Majesty. Кариерата му е под въпрос, а репутацията е заложена на карта. Някой погрижил ли се да разбере какво обича да яде кралицата? Патки. Диви патки. Кражба. С боровинков сос, с плодове, арпажик. Права ги един път. Разследване. More than 50 ducks mysteriously disappeared from Richmond Park. Съсиепа майката. Убийство. За какво ще ги правим тия патици? Аре ти патици, това е руската мафия. Писок. Любовна история. Ти какво всъщност учиш? В която тя го лъже, че е студентка. Модерен балет. А всъщност е стриптизьорка. I've been searching for her for 2 months. Но работи като принцеса. You were born for this role. Fuck yourself, perverted bastard. Според мен става въпрос за порнофилми. Или просто театър. В който сцените ще станат много по-горещи. Справяте се много добре с прахосмокачката, ваше величество. Комедия за малки грешки. I'm not going to pay for this masquerade. И големи проблеми. Пригответе се за катаклизъм, който и майите не успяха да предскажат. Идва. Your Majesty. There won't be any show. Полезнен. Have courage, your excellency. Шокиращ. Nothing has been lost. Патриотичен. От всичко на света най-много мразя българите. И аз ги мразя. Смешен. Мисия Лондон. Найс, а? The Eternal Vibes. Bulgarian, Bulgarian, Bulgarian genius. Лъвче, ами въртнеш един Биг Бен. Не мога, боли ма главата.